Здравейте, приятели! Днеска ще играеме Грани. Ама нищо, че не сме събрали 10 лайка. Ама не ме интересува! Викам си, че нямам идеи да видя. И ми дойде на идея да играя малко на Грани. Какво храни, бе? Брат, не разбирам. Малко съм устарял за Грани! Така, хора. Така. Първо си играем на Грани. Play. Нормал. Даже се чудя да не го направя с часа много. Ама не ме хейтете в коментарите. Знам, че съм много. Помоля ви, не ме хейтете. Ден. Мисля, че малко ми се е променил гласа. Не знам защо. Както винаги, нашата нубска идея. Въргам нека реч. Не, трябва да направя това. Какво е сега? Хайде. Тук съм. Седа и чакам. Усещам, че идва. Там е. И леко слизам надолу. Няма да стане твоята! Няма! Не. Ти не знаеш, че съм тук изчезвал. Изчезва и гранушко, бабушка, долна, прадушка. Гранушка, бабушка, кралюшка. Аз цялата фамилия измислих. Да, нема и лъжи. Добре, уелкъм. Ще взема една част от пушката. Хайде бе, мама ти! Опа! Сега трябва просто да идеме. Не искам. Искам да си игра с Георги и с Алекс. Ама Алекс ще заминава в Италия. Брат, чак сега се сетих, че отворя на вратата. Честно. О, не. Ще се крия. Ще се опитам и да затворя там Грани, да припадне в сауната. Така, хора. И трябва... Ето я, идва. Там проверява. Ама тия зъби май не ги е чистила. От тука ми намирисва на лайна. Ти май не си чистила зъбите. Айде, изчезвам. Че мога да ме следи да ме пранквата с долна баба. Ейте. Оп. Ще го дропна вътре. Чакам те да влезнеш. Бабо, къде си, бабо? Ела да ми готвиш мусака. Айде, ела да ми готвиш сам мусака да припада. Баба. Оф, нищо! Прав видео! Хоп.
Айде да умирай, ма. Къде зъбите не си чистила, ма. Ей! Чутка вече ми намери спана лайна. На кисели лайна. О, не. Тя излезна. Тя излезна. I see you. Как бе? Как бе? Как бе? Не, не, не. Кой ти е направил да гадни корони ти на тази игра? Просто аз не така оставам за винаги. Къде? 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 Добре, приятели, няма я. Ако ми намериш на лайна, ще се скрия спокойно. Подравя частите, ще ми даде още един шести живот, шести ден от играта. Аманди играеше на VR. Жалко, че аз нямам VR. Те тук Дани са джъмпскерна, когато играта преди много време. I see you, why you? Трябва да внимавам. Трябва да се оглеждам, защото пък мога да има и повече капани. Ладно, няма нищо. Ама кой е измислил да... Хорат. За малко ще тук да играя, приятели. За малко. За малко ще гранушка бабушка да ме чуе. За малко, приятели, бях. На много мъничко. Знаете ли какво? Май мисля, че динята пак е в хладилник. Не! Приятели, умрях. И видеото не трябва да бъде много дълго, защото може и да ни го баднат. На ден трети може и да приключи видеото. Защото, знаете, мога да ми банат видеото. Защото е много дълго. Има ли нещо? Не е както винаги нищо. Тук книгата не е. Ей, бабушка, гранушка. Не ме е страх от тибя. Как казвам тибя. Се научакам тибя, а не тибя. Некой руснака направо долу ще ме напцува. Усещам, че некой руснак ще ме напцува отдолу. И който иска още да напише отдолу под коментарите хаштаг искам още. Аз съм пред тебе, ма, тъпа ли си? Знам, че си на 50 години и трябва да си пиеш хапчетата за виждане, ама чак толкова да си сляпа не очаквах. Не очаквах от тебе, бабо. Мислих, че си на 40 години поне. Не! Скривам се. Брат, вие видяхте ли как изведнъж се едното се стъкнах? Къде е това гаднярка? Айде, пегам 360, брат. Пъце! Не, изчезвам! Спокойно! Не си ме видяла. Тя, брат, се стъкна. Брато, честно ли? Juega bonito, ¿sí? Mira, pues viene toda sucia. ¿Qué quieres que yo haga? Tranquila, ahorita se queda bien machín, ¿eh? Аре, изчезвай. О, шамоча, изчезвай. Яш моите лайноча. И пи моята пикньоча. Не изчезвай, ма.
с един джумскер. Те сега ще видиш ти. Те сега ти ще видиш. Ела. Те сега ти ще видиш. Те сега ти ще видиш. Ела. Та ще идва ли някога? Айде, ела. Те сега ти ще видиш. Те сега. Айде, ха. Да ти е гадно, ще торквам. Айде. Да ти е гадно, ма. Ей! Пума! Тъй зъбите ми си била. Да ми ядеш да ми пиеш пикнята, да ми я пиеш. И лайната да ядеш. Те това дано да получиш за закуска. И сега ще има един хубав край на видеото, приятели. Ще има един хубав край. И така, хора. Ако искате още да цъкам на Грани, напишете отдолу в коментарите хаштаг искам още.